До 1,20. Моля? Ще сляза, за да ви направя път. До 1,20 има наредба на община Варна. Има наредба на община Варна. Безплатно детски велосипед, тротинетка, шина, сноуборд, ски до 1,20 м. Има и на сайта на общината. Пак по-малко място от детски велосипед. Те само заплашали, че ще ми разбият главата. Ще се разбият главата на момче. Чакай да снимаме детския велосипед. Той е много мъничък, бе. До коленете ми стига. Как изглеждаха те с кондукторки, помниш ли? Да, беше един мъж. Мъж? Да. Мъж беше, по-рядко съм виждал. Значи, когато стане така, имат визитник. Ако не запомниш името, поне номера на кондукторката, например, стои нещо. Добре, място и видео ще го изпратя в жалбата до Транспортното министерство. Щом не искаш да си покажеш лицето, то се е твое право. Така ще помогнеш на останалите лица, нали? Да. Добре, спирам. Така, спирка, някаква спирка на галата. Я кажете сега, деца, чакай, само ги снимам веднъж, ще се види колко са малки децата. Значи, по принцип наредбата на община Варна пише безплатно детски велосипед, там ски шейна до 1,20 м. Заяждат ли с вас кондукторки? Да, въпреки, че имате право и изнудва да си купите билет. Даже вагонят. Дори като си купим билет, пак нагонят. Пак искат да не изгонят. И какво искат? Нали си купил билет? Да, ние имаме карти по принцип за автобуса, ама трябва да си купим билет за колело. Това видео ще отиде в Министерството на транспорта като жалба. Да видят как се харчат държавни пари данъци, дето вашите родители и ние плащаме. Зато и го снимам. А вие опитвали са да им кажете, че имате право и наредбата по принцип на общината, защото фирмата е държавна, кондукторите нямат право да я променят. Да, обаче те отричат. Те са никакви. И на мен ми отричат. Викат, кой ви каза, няма такава наредба, не знаем кой е министър Караджов. Представяш ли си? По-скоро има около още 10-15 деца. Какво има? 10-15 деца, де не са ги пускали доста пъти. Аз ще заснема колкото мога. Моята тротинетка е по-малка от велосипед, обаче, защото ме е страх да карам голяма и бърза. Имал съм случай, една кондукторка спря автобуса, обажда се на полицията и лъже, че тук има един с една тротинетка от най-големите. Пък има тротинетки по 80 кг. Той прилича ли ви на най-голяма тротинетка? Гледай го. То нищо не е. Слабичко, даже бъйра не мога да изкача. Добре, благодарим, деца. Той ще се изпрати на министерството и смятам, че в рамките на една година, защото министър е много зает, би трябва да ни помогнат. Те така се заяждат и той е много хубав министър, много хубава работа върши. На самолетите, дето са правят на важни, свалили инвалид с количка. Представяш ли си и ги глоби. Много се радвам, че има и такъв министър. Добре, спирам да снимам.